Така държа се за главата и ти казвам, главоболие е такова едно световъртеж, без ясна причина, шум в ушите, затова съм ти говорил неведнъж, който не спира. Ето тези неща аз ги имам от време на време. Запазена марка ли са или може и аз да ги имам? Можеш да ги имаш, категорично. Много хора живеят с тези симптоми, без да подозират, че те могат да тръгват от едно и също място. Става дума за първия шиен прешлен, атласът, който има ключова роля за позицията на главата и въобще за целия гръбначен стълб. При нас е доктор Даян Буйшич, ортопед и атлас специалист, когато ще разберем какво се случва, когато този прешлен не е на мястото. Здравейте, докторе. Здравейте. Отново при нас. Ами, айде пак да кажем, какво се случва този атлас, като нещо му се случва и защо му се случва да е настрани? Благодаря ви за поканата. Приятно ми да съм при вас и радвам се да имаме възможност отново да говорим за атласа, който е наистина много, много важен. Сигурен съм, че ще сме полезни за много ваши зрители, особено за тези, които имат точно тези оплаквания вие, които ги описахте. Атласа е изключително важен. Той е първият прешлен и точно само той и вторият имат имена. Атлас и Аксис. Ето, виждаме ги, знаеме ги. Да, и сега, защо е толкова важен? Изследването показва, че доста често 98% от хората имат размествен атлас. Само въпрос на време е кога ще започнат оплакванията, свързани с този прешлен, с разместването. Защо толкова много хора? Това е много добър въпрос, на който не само аз, никой няма отговор. Изследванията, които са правени, показват, че атласа размества се още при самото раждане. И всички тези падане, удари, катастрофи, които имаме, може да разместят още повече атлас. И с това само да започнат оплакванията, които са свързани, както вие казахте, с неправилното положение на атлас. Добре, как може? Споменахме, че всъщност може незабелязано да си живеем, без да има някакви конкретни симптоми, до един момент, вероятно. Но какво е нещото, което може да ни наведе на мисълта, че имаме проблем точно с атласа? Точно това се случва. Постоянно имаме пациенти, които имат оплакванията, особено главоболието, световъртеж или шума в ушите от години. Направени са всички възможни изследвания. Изследванията показват, че всичко се е наред. От ямере на главата, ямере на шията, доплер, всичко, което е необходимо да се направи. Мигрени, синузити, всякакви неща, очи се преглеждат. Точно така и тогава лекарите просто казват, няма нищо особено, взимайте хапчета да намали болката, обаче това не е решението. Сега не казвам, че всеко едно главоболие задължително е свързано с атлас. Абсурд. Има много причини, но доста често, много често, една от причините за постоянно главоболие, ние говориме постоянно, има хора, които вече имат почти всеки ден главоболие. Не говориме главоболие веднъж годишно, което от различни причини. Но главоболието, световъртежа, който е доста чест, може да бъде причина разместен атлас. Много често въпрос е как разместен атлас може да направи да имаме често главоболие, световъртеж, шум в ушите. Най-честият механизъм, как това се получава, разместен атлас може да прави натиск на кръвоносните съдове, най-често на артерия вертебралис. Оттам ще се намали циркулацията, кръвообращението и това се манифестира най-често с главоболие. Другото нещо, разместен атлас доста често прави напрежение на мускулатурата във врата. Напрегнатата мускулатура прави натиск на нервната система и оттам най-често започва тензионното главоболие отзад и мести се нагоре в главата. Тензионното главоболие може да провокира мигренозното главоболие, мигрената може да провокира кластер главоболието и вече това с течение на времето само... Стават грост от болки и то от най-неприятните. Точно така и няма начин как само от себе да се върне обратно. Тогава вече на този етап не е причината само атлас. Само разместен атлас, тогава вече има и доста други по-сериозни изменения. Разместен атлас ще бъде една от причините за болки по целия гръбнак, измененията. С течение на времето ще се получат най-вероятно и дисковите хернии, протрузии, сколиози и така нататък. Погледнахме се ние с Надя, защото разпознаваме себе си в тези описания, но ето човек казва, може би трябва да се прегледам, отива на диагностика, как всъщност протичат тя, как може да разберем, че, или вие да разберете, че нещо
май сме за Има регулация. няколко начини как може да се диагностицира. Един от начините е да се направи специална снимка, специално на атлас, прещен. Рядко това се прави. рентгенова снимка. Може да се направи или рентгенова, или ямер. Най-често рентгенова, но това е специална техника. На обикновена рентгенова снимка на шията атлас прещена не се вижда има ли или няма разместване. Аз работя според швейцарския протокол от Атлас Академията. Има много протоколи за наместване на атлас. Една част е на ръце, друга част с уред. Според мен най-добрата техника и най-добри резултати има от швейцарската Атлас Академия и имаме специални тестове, където преди да направим процедурата, задължително прави се проверка, да видим има или няма разместване на атлас. Можем ли да го направим ние сега в студиото? Разбира се, има няколко тестови. Един от няколко от тестовите може да... не трябва да си лекар, за да забележиш, че имаме разместване на атлас. Значи най-честото положение, т.е. разместване на атласа, лявата страна напред и нагоре, дясно назад и надолу. Какво означава това? Ако имаме постоянно повдигната една част от атласа, това ще дръпне целият гръбнак нагоре. Когато сме в изправено положение... Кажете ми как да застана. Аз не знам през дрехите дали ще свърши. Трябва да се види и през дрехите. Така, обърнете се към камерата. Чакай, тя камерата е тук обаче. Е така. Видим къде? И сега показвайте. Виждате колко едното рамо поне 1 сантиметър е по-ниско от другото. Така ли? Да. Ето това е по-ниското, нали? Това е най-малко 1 сантиметър. Ето, къде се пръсти. Лявото е по-ниското, да. Тоест тя има... И това не е нормално. Защо е това така? Атлас прешлена. Дръпа едната страна нагоре. Така. Когато сме в легнало положение, по корем, когато сме отпуснали тялото си, тогава може да забележим, че едният крак винаги е по-къс от другия. И това сега да премериме двата крака имат същата дължина. И това е само функционално скъсяване. че изглеждат по-къси краката, а те всъщност не Когато са. сме в изправено положение, едното рамо е по-ниско от другото. Ама то сега се вижда много ясно. Така е. ясно. И това всеки един може да се го забелези. Това води до цялостна разлика Изменение. в двете половини на... Аз не смея тогава да Абсолютно. покажа, защото и аз стоя малко. Ние имаме симетрична структура на тялото. 98% от хората, колега. Аз също съм крив. Не, доктор Буйшич влезе и каза, гледам нещо, че тук по врата така стоиш, но той е прав, аз наистина го правя. Да. Защото те гледаме така. Да, аз съм причината. Може ли сега да се Няма наместим? коя друга да е. Чудесно. Хубаво. Какъв специален уред трябва за... Това е уред, който се използва само за наместване на атласа. Действаме върху мускулатурата. Няма директен натиск на самия прещен. Абсолютно не. Никакво пукане, никакво Просто трябва дърпане. да се заздрави мускулатурата от едната страна е по-слаба, отколкото от другата. Така ли правилно? Точно разбирам? така. Ако имаме разместен атлас, тогава мускулите от едната страна могат да се постоянно напрегнати, а от другата страна да се постоянно отпуснати. И ние искаме да направим обратен ефект. Отпускаме с този уред мускулатурата на врата, атлас прещена сам се придвижва и трябва да бъде в неговото естествено положение. Един път, когато той е там, където трябва да бъде, вече няма възможност отново да се размести и заради това процедурата прави се еднократно. И от тук нататък започват ефектите. Това не става така изведнъж всичко да В изчезне. момента, в който той се намести, какво всъщност реалистично усеща пациент? Доста е индивидуално и различно. Много индивидуално казват хората, и различно, но най-често това означава и какви са оплакванията преди това. Означава на каква възраст е пациента, какви са измененията, какви са вече всички тези оплаквания, които има. Но най-често, веднага след процедурата, трябва да се почувства отпускане на мускулатурата във врата. Доста често имам пациенти, които имат болка във врата, главоболието, световъртеж, шум в ушите. Когато се намести атлас прещена, след процедурата очакваме не само да се отпуснат мускулите, а и да се увеличи циркулацията и кръвообращението. Правилно ли разбрах? С една процедура, която въздейства на мускулатурата, прешлена се намества? Точно така. Една. Само една. Имаме контролни прегледи. Може да се правят корекции, но процедурата прави се еднократно. Добре. Още. Обикновено, вероятно, са вързани нещата. Ние сме по-активни с едната си половина. Често е дясната. Това значи ли, че във времето ние отново
бивайки активни повече с едната половина, ще разместим прешлене? Имате ли такива Никаква наблюдения? възможност. Даже аз съм имал и пациенти, които се наместили сме атлас прешен, направили сме процедурата, след това са имали и падане, даже и катастрофи, и удари, и няма възможност. Много, много рядко се случва отново да се размести. Значи никак не е лесно да се размести. Абсолютно не. Абсолютно не. И това аз говоря не само според моят опит. Тази техника е патентована през 1994 година. От тогава насам вече практикува се в 30 страни в света и минали се милиони пациенти. От данните, които ги има на мащабно ниво, много рядко се случва да отново има някакво разместване. Малко се успокоих, че след наместването едва ли ще има отново разместване, защото планирах да хода на хеви метал концерт, а там, както знаеш, свободно ще може да правиш това движение. Освен това, вероятно ще е перфектната парабола. Най-накрая. Обаче има нещо друго. Значи, много често не е достатъчно само атлас процедурата. Има хора, които очакват да наместим атласа, всичко ще мине, не трябва нищо допълнително. Най-често не е достатъчно. Пак казвам, всички тези изменения, които са станали, изискват допълнителни процедури, упражнения, които са задължителни. Виждам, че доста им е трудно на хората да правят упражнения, когато идват на контролен преглед. Един от въпросите ми е дали си правят упражненията, които съм дал. А какви са те? Сложни някакви упражнения? Абсолютно не. Това не отнема повече от 5, 10, 15 минути. Ръцете? Главата по-скоро, врата и обаче те ми казват, аз се чувствам доста добре и мислех, че няма нужда да се правят тези упражнения. Казва, че така доктор Буйшич, ще се видим скоро, за да видим дали това напрежение във врата ще очевидно и ние ще се видим. Ще се видим, докторе. Благодаря ви много. Изглежда, че понякога решението на един проблем може да се крие на място, до което дори не сме подозирали.